тонове животински трупове. Милиони левове, за да бъдат изгаряни. И връзки на високо ниво. Какво е да те позлати държавата? Агенцията по храните даде в ръцете на няколко частни фирми стратегически бизнес за милиони левове. Освен контрола на храните и дезинфекцията на капитан Андреево, такава дейност е и обезвреждането на животински отпадъци. Над 330 пъти ръст на печалбата. Това е резултатът за частна фирма след договор с държавата за обезвреждане на животински трупове. През 2018 година Агенцията по храните даде този бизнес на две фирми с неясен капацитет. 4 години по-късно държавата откри нарушения. Два навеса и разграден двор близо до Ихтиман. Така изглежда предприятие, което за последните 4 години е получило над 30 милиона лева от държавата. Тук се обезвреждат опасни отпадъци, но мястото съвсем не изглежда обезопасено. В двора без проблем могат да влизат животни и птици. Унищожаването на труповете на умрелите животни изисква строги мерки за безопасност. Тези отпадъци са опасни за живота и здравето на хората и животните. Агенцията по храните дава пари за тази дейност заради договореност с Европейската комисия за нотифицирана държавна помощ. През 2018 тези пари бяха насочени към две конкретни компании. За последните 4-5 години аз имам тук някъде справките, да. Значи там върват горе-долу по 15 милиона лева на година. И съответно държавата е задължена да се грижи за начина, по който се разходва нейния ресурс. Обезвреждането става с мобилни инсталации за изгаряне. Капацитетът, който са заявили фирмите, е 8 тона за денонощие. Това е недостатъчно за обемите, които трябва да обработват. В отчетите си обаче фирмите са записали количества, които са в пъти повече от възможностите им. Какво представляват инсинераторите, които се използват в България? Те могат да се сравнят с мобилни пещи, в които се поставят отпадъците, които се изгарят при много висока температура и от тях остава само пепел. Проверка на Агенцията по храните откри нарушения при извършването на тази дейност. Двойно инсинерирани животни, трупове, изгорени месеци след смъртта на животните и хипотезата, че са унищожавани само ушни марки, които служат за идентификация. Ако изгаряме само ушни марки, къде отиват труповете? Именно понеже тези трупове трябва да отидат някъде, тук се повдига, нали, и този въпрос, какво наистина е ставало. Така че и дали те не са заровени някъде? Ще настояваме колегите от правораздавателните органи да отидат, да проверяват конкретно. Имаме огромна концентрация, между другото, на лекари. От няколко стотин лекара, които работят в България, едни 90-95% от тези случаи са концентрирани в 6 или в 8 души. През 2018 се появиха два сигнала за открити животински трупове в близост до инсталациите за изгаряне на двете фирми. Единият беше до пернишкото село Студена, където остатъци от животински отпадъци бяха намерени в кариера, собственост на фирмата, която извозва животинските отпадъци. Вторият сигнал дойде от старозагорското село Калояновец. Кметът на селото откри няколко ями с заровени животински отпадъци, след като в продължение на седмици беше следил камионите на една от фирмите с инсинератори. И в двата случая Агенцията по храните не откри нарушения. Фирмите ЕКОБГ, СЖП и ИДДД Логистик, бивша Синкрас 2016, не бяха открити за коментар. За 4 години двете дружества са получили от държавата близо 60 милиона лева за обезвреждане на животински отпадъци. Печалбите им са нараснали в пъти. Стана известно и познанството на бившия премиер Бойко Борисов със семейството на един от собствениците на инсинератори. Сигналът на Агенцията по храните за откритите нарушения е даден за разследване от МВР, а инсинераторите продължават да работят по договорите си с държавата.